И здравейте хора, днес ще играем на Geometry Dash World, да си довършим и последното ниво. Аз тук влязох в Geometry Dash да видя къде сме стигнали на процентите, защото бях забравил, защото минаха доста дни от миналия епизод на Geometry Dash World. Той ми беше направо зареден. Сочим при карната стрелка и ако завършим нивото бързо, ще играем завършихме го за 37 секунди, бате. И отключихме нов скин. И сега отиваме в Geometry Dash Sub-Zero да поиграем на Sub-Zero, да минем малко нива, защото това видео иначе трябваше да бъде като шорт. Нещо такова. Сега ще играем през старт. Аз съм го играл. Съм го минал на 85%. Малко ми бъгва. Се опитам дали мога да фърстрайна през старт. Но това няма да се случи. Да фърстрайна през старт. Но пък ще видим на късмета си. Дали ще можем. Със самолетчето. И за който не знае, тук в това самолетче може да се плува в водата. Защото един мой приятел не знаеше и аз му казах, че може. Сега се за динозавърчето. Завърчето не е толкова трудно, но преди съм умирал доста на него. Тук не трябва да умираме. Следвам мини-играта. Хоп, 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 continue. Не. Ей, съм малко да го фърстрайна. Брат, това беше много тъпо. Съм малко фърстрай. Ми явно ще е третия път. Аз на телефона съм се развил доста. На таблета много не цъкам Geometry Dash. То на таблет съм на 5-то ниво на Geometry Dash Lite. Още не съм минал 5-то, а па на телефона съм на 6-то ниво на Geometry Dash Lite. Явно няма да първи опит. Явно играта е решил, че няма да първи опит. First try на ниво, което не съм го играл доста време. Умирам по най-тъпите начини. И се обещавам, че ще го мина, обещавам. Обещавам, за вас ще го мина сега. Това е много сложно. Сам приятелите ми как го минават, но аз не мога. Телефона някак съм успял на това, аз го минах сигурно преди 10 дена съм го играл това ниво. И аз на последното ниво съм се научил да го играя. Мога да го играя до 30-40% там на Power Trip. Мога да го играя до стрелката. От стрелката на там не мога. Всеки път умирам. Всеки път стигам там до стрелката и пак динозавърчето. Добре бе, разбрах, че искаш да ме изядеш.
Аз не съм вкусен. Чули? Череп такъв. Ето отиваме в мини-играта. Мини-играта е доста яка. Не е трудно. Хоп, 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 хоп. Continue. Еми да, брат, continue. Щях да взема монетката. Исках да се правя на про. Да взема монетката, но не можах. Значи преди я вземах, като играх на телефона ми. Айде бе, разбрахте бе, разбрах. Че искаш да ми кажеш престарт. Първото ниво на Sub-Zero, най-трудната игра на Geometry Dash. Пак тъпото самолуче. Не съм вкусен. Кой път да ти кажа? Че не съм толкова вкусен. Избери си някой друг играч. Бра! Чате! Това е толкова трудно да мина първото. По-скоро четвъртото ниво. Защото това ниво по принцип се води за първо ниво, но е 4 звезди. После май следваше 6 звезди на Knock M, а на Power Trip май беше 8 звезди. Па за мен е 30 000 звезди. О, за малко да умра. Видяхте ли как ще да умра на онова кръгчето? Де трябва да го натиснеш. После на резачката умрях. Така. За сега го минаваме. Тук не е толкова струва самолетчето, но... Тук за малко щях да умра. Сега тук следва ония череп да се покаже пак. Разбрахте, не съм вкусен, бе. Къш от тука. Къш, бе, бате. Аз съм слаб на геометрия, даже по принцип. Имам един приятел, буквално, който минават нива с 10 звезди. Или пък 12. И я пишете в коментарите дали искате да минавам онлайн нива. Защото много ми е интересно да разбера дали искате онлайн нива. Те онлайн нивата са 30 000 звезди, много са трудни. Онлайн нивата. Щом не мога да мина през старт, нямам шанс на онлайн нивата. И ако искате, мога да ви покажа. Ако не знаете как да намерите онлайн нивата, те са в Geometry Dash World. Аз ще ви покажа как да ги играете. И ако искате да пробваме различна игра в канала, напишете долу в коментарите. Защото ако искате нова игра, или пък ако реша да снимам нова игра, може да съм подготвила една игра, която не знам името, но преди съм я играл. Ама съм забравил въобще контролите. Не знам как се играе. Но ще се уча с играенето да си я припомня тази игра,
защото преди съм играл. Ама отдавна. Сигурно преди 2-3 години съм играл тази игра. Но сега не играя. И след 2 дни съм решил да снимам видео. Вие ще разберете какво е. Аз няма да ви го казвам. Това видео, защото че е в тайна. Ще снимам една игра, която преди съм снимал в канала. И ще я видите, когато направя видеото. Това ще е сигурно след 2-3 дни ще снимам на тази игра. Как можех да умра тук, бе? Май това видео ще е само за престарт. Или в друго видео ще мина престарт. Сега мисля да отида на последното ниво Power Trip. Да видя дали въобще там имам шанс. Сега отиваме в Power Trip. 8 звезди Power Trip. Това е много трудно Power Trip. Аз тук преди умирах. Не. Но сега тук това съм го уводил. Тук се разсеях. И... Тън. Оп. Тук е доста трудно. Не умрях. Хоп. Сега го минаваме и с... Рекорд за видеото на това ниво. В принцип не истинския ми рекорд това. Но това е рекорд за видеото. И сега го минаваме. Тук може да се объркате. И сега отдолу. Тук сега има тройно. Скочи го тройното. Тук постоянно умирам. Айде. Здорово в това видео да направя рекорд на Power Trip. Не, брат, какъв е то тъп молив? Дед го натиснах без да искам и умрях заради то молив. Аз не знам как да го премахна това от таблета ми. Сега го мина. Що скочих, лелате? Що скочих? Минаваме го. Тази част беше много трудна. Де там трябва веднага ме изстреля нагоре. То нагоре май мисля, че имаш шипове. Са, тук. Объркващата мини игра. Това е май нещо като мини игра. Така си мисля, тройното го минахме. Тук съм дет. Ми хора, ще се опитам да мина още един опит и видеото ще приключи. Тук това се бях разсел, това се боли. И видеото ще приключи с един финален и последен опит на Power Trip. Айде! Минаваме го. Искам рекорд. Искам за последен опит рекорд. Искам като за последен опит и завършек на нашето видео рекорд. Но това няма да се случи и така ще приключи видеото. Ще ви кажа едно. Айде, чао.